Здравейте, пичо, и аз съм Преслав Трит Иванов и днес ще играем... Днес е 5 ноември, нека да кажем първо. Днес ще играем Binding of Isaac Afterbirth Daily Challenge. Да видим какво ни е приготвил Едмунд. А имам един рън с Лилит, който вчера не успях да завърша. И отново маги. Why you do this, Edmund? Искам да играя други геройчета на Daily Run-овете. Освен тези няколко, които ни даваш. Искам да играя нормални Daily Run-ове with Blackjack and Hookers. Blackjack and Hookers. Миналия ни Daily Run с магия не беше никакво, между другото. Поехме относително малко демидж в него. Така че се надявам този да запази тенденцията. Принципно магия не е лош герой. Има супер много хелт. О, пипър. Пипър кери хард. То предмет е кери хард предмет. Тази стая е гадна. Тази стая е много коварна. Трябва да я... Нещо, те я меса. Не знам дали някой от вас се замисля някога колко гадни са всъщност. Заради това, че постоянно се движат по четирите основни посоки. Не могат да бъдат почти оцелени. Аре, умирай, бе, свиньо свинска. Чух съндъка. Дай ми бомба. Ето тук. Easy game, my friend. Fate. Сега трябва да съм мега много внимателен. Да не поемам демидж. Защото не искам да губя този Eternal Heart. Наистина не искам да губя Eternity-то. Eternity is strong, my friends. Eternity is... Имба! Госо Кориан просто play with Eternity Heart. Уоооо, това как ще ще ме избута в... My enemy! Ей, супер лъст, жалко, че летя. Easy game, my friend. Гледайте обаче супер лъст как не ми се дава. Ай, стига, бе. Тролиш ме супер лъст. Тролиш ме супер лъст. Придаме тролиш супер лъст. И ми дай предмет. Бомба и... Бети трип хапче, сигурно. О, сега босът, който този път не може да бъде дахан... О май гот. Бе, що за бос е това? Давай, пипър! Давай, пипър! Покажи на тоя бос. Как се мяташ? Колко се раздаваш? О, гледайте как джук на Госо! О, този Лари Джуниор! Госо Лари! Госо Лари! Баджен бой, сириас ли? О, много мраз за това предмет. И ни даде само монетки. Но запазихме Eternal Heart-а. Това е голямо. Освен това имаме Soul Heart. Което означава, че на следващия етаж бихме могли да направим Devil Deal, ако не ни удрят. Burning Basement, за добро или зло. С малките горящи бебета. Hello little burning babies. I am but your friend. I am not an enemy. Your little burning babies. Вижте и как горят, и какви са малки са бебета. И понтят. И понтят. Хайде, рипвай, рипвай. Пипър! Износиме пипър! Износиме като Майкъл Джордан, Чикаго през 90-ти някоя. Аре бе. Оооо, пипъра носи. Пипъра голям. Видим тук какво ни очаква. Notched Pick. Некак си смятам, че Notched Pick е по-добър предмет от... от това, с което разполагаме в момента. Последния път, като играх с маги, хората в коментарите аутрейджаха и викаха: Пресли! Как по дяволите можеш да вземеш... Пуп пред Ем Харт! И аз им казах. Той е много по-силен предмет и те бяха: Не, Пресли, не разбираш нищо от тази игра! Не е по-силен предмет! Чакайте малко сега. Пробваме една схема. Схемата проработи. И аз ще джихадирам малко от гъбите. И ето тази стара тук. О, това била екстенсив. Добре. Черното сърце ми харесва. Така. Извинете, тук какво има? Ето го бед трипа! Знаех, че се крие някъде тук. Знаех, че се крие някъде. Тук бед трипа. Нямаме хубав предмет, но имаме Soul Heart.
Така, мога да взрива. Още едни гъби дайте, че са повече. Сложих я на криво, нали? А, не. Добре беше. Добре беше. Е, колко се предсака! Ай, ай! Стъп! Ай, стъп! Вау, супер тайна! Супер лейм стая! Супер лейм тайна стая! Айде, монстро! Ела на пипора! Ой, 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 ой! Монстро ни иска! Иска ни! Желай ни! Желай ни свирепо! Айде, пипор! Гледай как джуква пипора, бе! Гледай как го джуква, бе! Пипор, държа ти го! Айде, пипор! О, пипор хайп! Пипор хайп! Давай, пипор, правиш го пак! О! Как джуква тоя човек! Как джуква тоя човек! Вижте го, бе, вижте го! Не! Давай, пипор! Разчитам на теб, защото ти си единствената ми надежда за този ран, пипор! Инвестирах в теб! Инвестирах в теб! Крампос! Мега якер. Деви урум. Вау! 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 Добре, имаме high health build, нямаме никакъв демидж, нямаме нищо. Тора нямаме нищо. Имаме само най-добрите си намерения. Дай ми някаква гъпи част, my friend! Даш ми bad trip! Seriously! Влизам в Challenge Room, за да ми дадеш bad trip. И да ме гангбангнат. Червеите! Змиите да ме гангбангнат! Боже, боже, боже. Пипор, why you do this, motherfucker? О, пипора тука, дали, дали да не... О, пипора сипва! Пипора сипва! Аре бе, умри бе, умри. Умри малък магет. Умри малък магет. О, гледайте, пипора тука ще кери хард. О, пипор кери хард. Ой, двамата са на малко. Удариха ме! Вие истински ли сте? А, не, не е бил на малко това. О, значи он не е бил на малко. Добре. Здравей, Бет Стрип! Ти си любимото ми хапче. О, факен, каква е тази ста? Сириус ли, каква е тази ста? Каква е... Не се спряха. Не се спряха. Мухата с крото ме се сипа. Изгубих пари. Пати гадните са. Е, пипара как носи обаче, а? Пипара как носи. Абе, те гридове... Защо всяка става гридове, бе? Значи, та гадина е танки колкото бос. И всеки път като ви удари, ви взима мангизите. А лошото на магия е, че магия е супер бавна. Тоест, маги не може да сайдстепва. Маги поема демидж от гадини, които не щат да умират. Тези малки сини магети също са супер танки. Не, не, освен че всичко е супер танки, аз имам 0 демидж. И просто всяко нещо, с което се опитвам да се бия, не мога да се... Колко съм тъп. Не мога да се бия с него, защото нямам демиджа. Което ще бъде тягостно. Какво да се прави и това как ще не ме удари. Айде, айде, риперонкай! Отвратителен, отвратителен рън. С... Пипара! О, пипара! Юдарил MVP! Пипър ударил MVP, my friend. О, този пипър сублимен. И този шопкипър. 5 цента. Къде е магазина? Не може да го държите толкова далеч от мен. О, аз наистина не правя демидж. Аз наистина не правя демидж. Това е един от онея рънове, нали? Които с демиджа няма да се познаваме. О май гот. О май гот. О май гот.
О май гот. Този ден ще бъде ужасен. От сега мога да го предвидя. Дайте ми Champions Belt! Ако някъде в този ранд съм изпуснал демидж предмет и някой друг го е намерил този демидж предмет, то някой печели играта. Там... Ми скликнах. Защото тук ще бъде тайната та. Не, човек, не! Бе, каква е тази ста, бе? Каква е тази ста? Слиза си в супер тайната ста и ме пребиват! И ме пребиват! И това ми коства Devil Deal сега. Много мраза такива ранове. Много мраза такива ранове, честно. И естествено, пип! Защото, нали, когато нямаш демидж, най-добрият бос, който може да ти бъде даден, е този с най-много кръв. Което не е прекалено труден, особено когато летиш. Но просто има много кръв. Много кръв. Сигурен съм, че Кейн би оценил този босс файт. С всички тези очи, откъснати от техните сокети. Fucking пипър. Трап. Вау, това! Да, виждате, тръгва да го сайдстепвам и просто не мога. Защото герой ми е бавен. Защото нямам movement speed. О, пипъра! Пипъра! Дай пипър, оцели пип, пак! Дай мога пипър, добре. Притесни се, че... Може би съм... Това е отвратително. Това наистина е отвратително. Тука damage taken-а ни ще бъде умопомрачителен. Тоя босс файт. И ми дава още хелт. Просто да вървим. Тоя рън ще бъде ужасен. Много мраза такива рънове, честно. В които няма. Бе, това как ме оцели, бе! Как ме оцели, бе! Бе, бати във лунната игра! Без нея, наистина без нея. Смисъл, аз нямам демидж да убивам обикновените гадини. Вие осмисляте ли колко малко демидж имам? Разцепвам ги отвой и не ги убивам. Нереално. Той е последния. Нереално. Това е такъв bullshit run. Дето нямаш нищо. Принцип, дори да съм оцелен веднъж, имам доста висок шанс да ви остава. Това рън обаче... Това е bullcrap. Това е bullcrap, my friend. Ние нямаме carry item. Ние няма с кого да си изкараме ръна. Тук мога да ги избутвам в пипър, ама... Не се усетих на време. Давай пипър, изпусна ги. Изпусна ги пипър. Това няма да го взема, каквото и да става. Това няма да го взема, каквото и да става. Това не ми даде точки! Това не ми даде точки! Имам old bandage. It's okay, my friend. We got this. Го запазим за сега. Искам си пертрото, задължително. Торън. Ще бъде... от
онези ужасни ранове, в които няма просто предмет, който да се износи. Сигурен съм, че съм изпуснал в някои от девил стаите, които пропуснах, т.е. в едната девил стая, която пропуснах, пакта плюс World of the Pit плюс Brimstone. Не! Но в смисъл, тази девил стая дори не беше 100% девил стая. Въпреки шопкипера, който убих и нещата, дори не беше 100% девил стая. Така че, не знам, много смесени чувства, Едмунде. Сега, тук може би най-доброто, което мога да направя, е да се сбия с боса, тъй като съм ударен само веднъж, имам един Синхард и на теория, ако не поема демидж от него, бих могъл да имам добър шанс за Devil's Tie. Боса ни е The Hollow освен това, което е хубаво, защото е сега Пипъра! Пипъра! You're the real MVP! Пипър е много силен предмет. Мисъл, изглежда, че съм етапа с него, но пипъра. Имаме Angel Style. Айде, Sacred Heart-а! Sacred Heart-а! Това е толкова разочароващо. Оф, ръна ни е дълъг, ръна ни е дошъл. Не мога да се бия с Ангел. Абсурд. Абсурд да се бия с Ангел. Просто за пореден път разочарование. За пореден път поредно разочарование. Дави пипър! Отворим главата, щупим капачките, намушкай ги пипър. О, пипър помля! Пипъра ги помля! Ара бе! Пипор дудис! Пипор дудис! Нямам демидж. Нямам абсолютно никакъв демидж. Мисля, положението е трагикомично. Положението е трагикомично. Просто... Вижте ни спида! Вижте скоростта, с която се движим! Аз ритая в момента. Аз не мога да се бия с лошите. О, между другото, щом тайната стая тук, ще може да влезем в... Кърст стаята. Ей, как изпуснаха пипора за малко. Как изпуснаха пипора. Лоб Сити! Това е много яко. Ще може да видим тази стая. Мистери Сак. Ако я бях намерил тази стая... Ама не, аз имах Ангел стая. Имах Ангел стая, да. Мистери Сак е най-сама. Ама... Би било много добре да... Туа в Хартс, да моля. Джиджи. Какво си ти? Такова дед приема бомби. Бомба Джиджи. Добре. Да, чакайте. Има много яки... предмети от шопкиперите, аз останах без бомби. Има много яки предмети от шопкиперите. Излезе ми един шопкипер с хед. Когато удрят на неща, ви падат стотинки. Ето е много силно според мен. Паратрупер Тибърс. О, пипъра! Пипъра! Това някак да се... Защо трябва да е бос? Защо трябва да е бос? Не може ли да не е бос? Не си ли slowed, mate? Slow the fuck down! Prince of Greed има най-бързия... What the fuck? Greed има най-бързия projectile в играта. Най-големия шот спид. Абсолютно помия става с този рън. Не мога да взривявам всяка гъба и да се надявам, че ще има Magic Mush в нея. Така че аз нямам бомбите за всичко това.
You can't see me? Аре. His name is John Cena! Actually, Peeper! Благодаря ти, мистер Исак, за този ключ. Би ли ми дал бомба? О, май гот. Давай, Peeper! Това е твоята сила! Всички тези паяци! Ти обичаш да ги виждаш отблизо! Погледни тези паяци! Чуваш ли този звук, Peeper? Точно така, това е звука на паячетата, които умират късно вечер под дивана, защото ти отнемаш техните души, Peeper! Ти отнемаш техните души! Браво, Peeper. Абе, чайте нещо вие. Минайте сега през тайната стая. Но! Не работи. Peeper отнема техните души. 19 минути. Кейвс. Всички тези гъби не е зривени, защото нямам бомби! Да, поне имаме много хилд. Бихме могли да си гарантираме още една инджа стая. Dark Depths. Easy room, my friend. Ето ни е едната бомба. Не е хикс на нивото. Вау, и това ме удари. Не, не искам Петри. Не ми трябва Петри. Може би ми трябваше. Почти сигурен съм, че трябваше да взема Петри. А общо взето, виждаш Петри, пикваш Петри. Това е правилото на Binding of Isaac. Петри е като религия. Само че мирна религия. На любов, без джихадизъм в нея. Петри е добър предмет. Кошки, моя мила. Какво се случва тук, бе? Какво се случва тоя ръмбе, братле, бе? Истински ли си? Дай ми един жокер, бе! Чайте, взема Петри, точно така. Има аките тук. Петри обича аките. Я да видим Петри тук, какво ще има. So hard! Аз ви казвам, Петри е мирна религия. Не, това не се случва просто. Просто това не се случва. Аз какво да му играя на тоя? Бъдете честни с мен! Бати тролръна. Бати тролръна. Мамо, моля те, фани ме и ме вземи, защото тук... Ще увехна. Младостта ми вехне. В тази... чалънч, да, която аз не мога да изчиста, мамо. Не мога да изчиста. Погледни. Маникюрът ти е толкова силен днес. Какво да правя? О, не. Вие не сте истински. Защо ме тролите така, бе? Буквално съм с Basement 1 damage си. Basement 1 damage си. Имам 0 tiers rate и 0 damage. Буквално имам 0 damage. Давай ми тези паяци, давай ми да се оправям с тях. То се е видяло, че трябва да разчитам само на... Един достоен има и той е Peepera. Не, няма тайна статуя. Но има сохар. Дават ми се врагове, които не мога да убия. Смисъл, физически нямам демиджа да ги убия. Какво трябва да ги бомбя ли? Емпрес. Емпрес е силно. Дай Peeper! Изложи се тук Peeper. Оооо! Той ме чу! О, Peeper не харесва Brimstone. Конфирмет. Конфирмет. Peeper не харесва Brimstone. Аз мисля, че този ръм Peeper не харесва нищо. Мисля, че Peeper е безкруполен убиец, който има повече фрагове от нас. Имам 53 цента и няма нищо, в което ги изхарча, разбирате ли? Не съм имал шоп айтъм, който да искам.
О май факин гот. Това е несериозно. Това е наистина несериозно. Просто несериозно. Целият. И съм толкова банен, че дори не мога да чуквам. Тук най-вероятно ще умрем. Аз не мога да убия тази стая. Гледай как бяга от пипъра, бе. О май гот. Бе, това не е забавно. Това не е забавно. Що играта ми го причинява? Ох, как ми се засили. Реших, че ще загина. Това ще ме оцели на рандом, сигурно. Трябва ми един Nod Leaf. Един Nod Leaf, само да чакам пипъра да ги събира. Чудесен предмет! Само дет не кери! Само дет не кери! Много, много тежка игра. О май гад. Още танки гадини, моля! Аз не им правя демидж. Аз не им правя демидж. Не мога повярвам, че не ме оцелиха тук, тук имах късмет. Аз не мога да ги убия! Не съм убил нито едно от тях! Нито едно! Това е булшит! Това е булшит! А, убил съм едното. Това е булшит! Смисъл... Какво да играя? The Binding of Who? The Binding of Who? My fucking god. My fucking god. Смисъл, не мога да повярвам, че в Depths 1 не съм имал един предмет. За демидж или за каквото и да. Няма тука нищо, няма тука нищо. Просто не мога да повярвам, това е... Дай ми един синхарт. Единствената ни бомба. Вече не ми пука какъв резултат ще имам. В смисъл, не ме интересува дали другите хора са намерили предмети, които аз не съм. Аз искам да завърша този рън. Искам... О май гад. Това не се случва в момента. Просто играта ни троли в пълния смисъл на думата. Тук просто трябва да изчакам пипъра да ги убия всички. Тук наистина единствения ми win condition в момента, без да преувеличаваме пипъра. Единствения предмет, който ми е дал някакво валю от този рън, е пипъра. Аз ви казвам, пипъра е предмета, който може да ни износи. И фейт! Това са двете неща, които сме имали. Двата предмета, които бих определил като legit предмет. Това е нереално. Което се случва в момента. Нула демидж. Увъх. О, има още един такъв. Още един от големите. Не ми се вярва. Добре. Така. Това ли е четвъртата става? Смисъл, ще получи ли Soul Heart? Да, yes! Този Soul Heart. Преди да отворя трол бомбата, която ме чака. В съндъка. Майко мила.
Е, това е хубаво, това. Infamy Every Game! Чувате ме да казвам това нещо всяка игра, но Infamy Every Game, защото всяка игра има Infamy. Писал, няма ръм без Infamy. А къде не е магазина? О, да, имаше грид в него. Ма какъв грид, бе? Аз не съм алче, бе! Аз искам просто да я предмет! Stopwatch, Champions Belt, Never Ending Shops, каквото и да е. Pay to play. Two of Spades, братле. Стаята ми даде Two of Spades. И паза това Пертро с надеждата. О. О май гад. Виждате ли, виждате ли? Те три шопкипера. Те ще ни направят деви остават 100%. What? Добре, нямаме 100% деви или Angelsta. Имаме добър шанс за Angelsta. Ако не ни ударят. Имам Пертро. Принципно имам Пертро. А това не ми е боса. О май гад. Босът ни е в коридор. Което означава всъщност, че сигурно босът ще ни удари. Имах един Empress карт. Къде е Empress карта? Което означава, че няма да реролнем. Но бих предпочел... Винаги може да реролнем боса. О, не, това е Death and War, what the fuck игра? Наистина започна да подавам под въпрос решенията. Голяма част от решенията в тази игра. Започвам да ги подавам на съмнение. My God. Възклицанията са истински. А как ще го държа тоя урод? Естествено, че никак. Добре! Сисо! Защо да играя? Сисо. Не искам факания орбито. Не. О май гад, добре. Това беше добро решение. Дайте видим тук какво има. Има много бомби. И I can see forever, което е nice. Има шопкипър, който ще бомбя. 80 парички. Имам 50% повече демидж. Един пентаграм може да не ви се струва като много, но аз имам 50% бонус демидж в момента. И това е магазина ми. Който има Humbling Bundle, добре. Който има Soul Heart, има карта, има хапче, Pretty Fly. И няма нищо друго. Нищо друго. Скапания магазин няма. Нищо друго. Нищо шибано друго. О май гад, вижте демиджа. Вижте за каква пародия става дума. Ой, ой, ой. Много ми е тъжно. Направо не ви се вярва колко ми е тъжно. Се има толкова много предмети в играта, които дават Tears Up. Толкова много предмети в играта, които дават Damage Up. А това що не е умряло, бе? А пипара е направил някакъв демидж на другото, ясно. Good guy пипар. Дай да го ангър... Е, не! Това откъде дойде, бе? Видях само един.
Той си ги е наакал такова. Инвестирал си е в бъдещето, направил поколение. Значи, за времето, за което аз убивам един чуп, друг чуп прави семейство, братле. Това е като ми така на Making History. За времето, за което аз стабилизирам Османската империя и поропам България, пак той ми прави... Не мога прави Португалия. Още им Petrified Poop. Мисля, че играта иска да ми каже нещо. Иска да ми каже, преслед ти си пуп! Този ран е пуп! Оооо... Нямам идея, какво си ти? Не. Но определено е, всъщност може. Секунда. Аз имам I can see forever, всъщност това не ми трябва. The soul... не. Супер фен soul е найс, но искам damage. О, ето това търсихме. Всъщност, аз мога ли да върна актив предмета си там? А не, не мога. Сигурен съм, че тези стаи има как да се абюзват, просто не сме го просто не съм го разбрал още. Но имаме damage вече, което е... Huge, my friend. This is huge. И си изхарчихме част от парите. Fuck this shit, I'm out. Имаме и Book of Shadows. Book of Shadows е традиционно найс предмет. Дава ни много неща, които може да правим. Hangman, уууу. Така, сега... Едно от нещата, които можем да направим в момента, е да се върнем. Тъй като идваме към боса. Може да влезем в кърст стаята и след това да си заредим нещата пак. Този рън е битка за оцеляване. В смисъл, този рън е битка за оцеляване. И като цяло Там. Още едно такова, what? Hangman. Enlightened. И пак, също... Аз ще спра да влизам в тия стай. Дай ми гъпи! Ти сериозен ли си? Защо пак иска да ми дай този тъп предмет? Това дори не аз си ползвам Book of Shadows тук. Дори не аз си ползвам Book of Shadows. Ще си поема минус скоро. Ще ходя да... О, този спид. Този рън е тотално на 0. Този рън е тотално на 0. Сега с демиджа, който имам в момента, тук пише, че има ключ. Не го виждам. Този демидж, който имам в момента, е малко по-спокойно около врата. Ще се опитам да не поемам демидж с аз самия. Ще се опитам колкото се може по-малко демидж да поема. Аз целия рън се опитвам, но... Ох, те са гадни... Аз не познавам човек, който ги обича тези телца. Айде. Пипор. Поне, ще получаваме пикъпи работи. Дай, няма смисъл да ги бия, не ми дадат нещо. Бум-бум-бум! А, така. Още един бум. Още един патрон. Бум-бум-бум-бум-бум. GG, добре. GG-то принципно бихме могли да го занесем в честа. Дай, Пипър! Много съм въодушевен от Пипър перформанс в тази игра. Колко съм бавен. Ооо, MVP! Това е мама, нали? Оф. Не ме тръпна с ръчичката си. Айзек! Айзек! Мадърфакер! Това би било странно, майката ти го казва. Сигурно има нещо, което не знам. Това пито!
Сигурно е сърдита, че съм извадил превръзката от кошчето и съм я използвал да я хвърлям по паячета в мазето. Сигурен съм, че това е проблема. И аз до някъде мога да я разбера, разбирате ли? Защото Исак е нещастен. Исак не е добро дете. Той е... Ох, стига си ме удрява. Какъв този джихад дет ми направи тука? Лъооо. Ето, мама, вземи си Петри Файт Пуп. Това е една добра религия, мама, без джихад в нея. О май гот. Къде ми е Чардж Магета? Ооо, Чардж Магета ме искаше. Защо толкова много адове, бе? Защо толкова много адове, бе? И са все гадни адове. От те адове, дето ми правят демидж. Все от тях. Get the fuck out of here. Този босс файт. Този босс файт. Оу, тук вече трябва да съм много внимателен. Не искам да бъда бит. Не бе! Не бе! Абе защо бе? Мраза тази игра! Мраза тоя рън! Пати паляшката игра! А, колко съм мат в момента. Скард Вумб! Това не е последния шанс за Девилста. Да е с четворния Бримстон са... Толкова... Гадни хейтери... Толкова гадни хейтери са... Целите в кръвата, не знам... Това на кого се дължи обаче... Чакай сега, чакай. Точно така. Випър искаше да ме прецака. Випъра много искаше да ме прецака. Това сигурно ще отгадните... What?! В момента, в който ръката тръгна да пада, се оказа върху Випъра ли? Чакайте, не разбрах. Уау, Випър я дарил MVP. Сигурен съм, че заглавието на този епизод ще бъде пикая. Просто... Единственото, което правя цял ран е да пикая, братле! Да пикая! Чакайте, че те са трудни години. Не и за пипара! Не и за пипара, той е могъщ. Нямам идея как ще убием дявола, как ще убием разни такива боса. Ооо! Е, ти сериозен ли си? Ти сериозен ли си? Дай ми една Devil Staya, това ми е последната Devil Staya. Добре, до тук. Поне да ни даде Head of Krampus, братле. Head of Krampus, не искам нищо друго. Искам Head of Krampus. И двата предмета ми вършат работа всъщност, няма, не се опаквам, не се опаквам. И двата предмета са добри. И ще взема и кърлежа, просто... Няма как да не взема кърлежа. Стига да е. Много магите станаха, чайте, че се обърках. Мадър. Аре, умирай! Локор. Дай локор. Give me slice, локор. Jeep slice, please. Аре, бе! При време накарах Краси да нарисува един фен арт, ама тя така и не го направи. На как един локор, как един локи гушка... Гушка е една от черните мухи и пише Strange Relations или нещо от този сорт. Ако някой от вас може да го нарисува този фенарт, моля, направете го. Ще го фичърна където искате.
Forte Tower Energy. Те ще да е супер, ако имахме хедъв крампус или нещо такова. Да го скелваме, но уви нямаме. Уви нямаме. Е, бати, гадният бос файт е това. Това е бати, гадният бос файт. Ой, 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 ой. Жибас! Дай ми го... Дай ми твоето дупе, Солекс. Е, как скочиш оттам? Не ти работи така, е, я, протестирам. Аз протестирам, господин съдия, той не работи така. Направете му демиджа, господин съдия. Той ме троли, господин. О, изи геймайстър. Сега естествено ни даде още 5-3 файт пулп и деви остава, в която вече бяхме. Да, ще отида да изчистя другите стаи, смисъл, нямам причина да не го правя. И ще си взема GG-то, тъй като то Forte и Tower Energy. Може ли да ми трябва? Най-вероятно обаче няма. О, oh, wait a second. You are trolling me, my friend. А, не го видях това, ако! Толкова се бях съсредоточил върху останалите работи, че акото ми обягна. Не, не вие... О, май гад. А, хайде, игра, хайде. Дай ми дъбъл прок. Релакс. Поне летим, в смисъл, този ръж щеше да е кошмарен, наистина кошмарен, ако не летяхме. Но поне летим! Не, какво се опитвам да ви обяснявам? Рънът е кошмарен. Рънът е кошмарен. И ми падат едни същи неща, което е супер странно. Това е мухоловка. Този тринкет, който падна. Сега го виждам за пръв път, но прилича на мухоловка. Така че бих предположил, че има нещо общо с мухоловка. Тук поне имаме мухи, които да взривяваме. А, не. Да, имаме мухи. Дайте мухите на бате. Да ви покажем карата. Скоро ми е 14, така. О май гад. Каква е тази стая? Кажете ми, каква е тази стая? Бати ретарската стая, честно. Искам просто хубаво в шоу вече. Не искам нищо повече от живота, искам шоу. Чайте тук промена тайността. Искам в шоу. Аз предпочитам Пхенян пред Сторън. А, телефона ми звъни. My friends. Няма да говоря сега. Кой има тук? Tears down! Nice. Найс. Найс. Ате, дори не искам хелта, дори не искам хелта, искам... Искам тоя рън да свършва просто. Искам тоя рън да свършва. Добре, аз дори не го виждах, не ми беше в екрана. Тоя рън е, бати мъката. Тора не е бати мъката. Няма нищо. Продължава да ни троли с някакви мазни стаи, мазни такива гадниарски. Злобни! Злобни стаички! Малки злобни стаички. О, тук между другото мога да изкарам някой. Ама аз съм на 99 мангизи.
бати гадния рън. И най-гадното е, че знам, че като завърша този рън и кажа на Боляр, че Боляр, че супер гаден беше рънът днеска, той ще каже, а, не, много як ти беше. И ще каже, примерно, че е намерил Brimstone или нещо такова. Някакъв Sacred Heart! Ползвал е пертрото! Убил е он ангел, който не убих! Ползвал е пертрото и му излязва Sacred Heart! А не, it's Capular или... нещо друго. Което няма да бъде назовавано. Пъглинги! Абе, стой на бавното, бе! Стой на бавното, бе! И... идвай тука, бе, идвай тука, бе, гърглинг! Бъглинг! Малък скапан бъглинг! Малък скапан бъглинг, майка ти не те обича! Така, изглежда основата на нивото е натам, което означава, че бихме могли преспокойно тук... Ой-ой-ой... Бихме могли преспокойно тук да изчистим тези стаи и да решитаме, че няма да трябва да се връщаме. Да, двата слота, какво ще ми дадат? Карта ли ще ми дадат? Или хапче, или нищо? Не, мерси, май френд. Те, не мога да им бягам. В смисъл, тези трябва да им минавам между хитовете. Вх. Това джичи, дали да не го пусна? Просто идвам. Да му дам джобните пари. Благодаря ти, джичи, за този хелп. Наистина много добър предмет ми даде. Оценявам го изцяло. Question marks? Това да не би да беше тия раздаун, хапче. Не знам какво е question mark-а. Може би не е нищо, може би е нещо. Просто не мога. Не мога да ги търпа тези стаи. И са това всички тези гадини, дето не ти позволяват да ги стреляш, бе. Дето се правят на хипер отворени. Какво ще ми дадеш? Съндъци. Дай да видим. Аз не отивам в честа, така или иначе. Дай да видим какво ще ми дадеш. Ще ми дадеш ли цяло гъпи? Искам цяло гъпи. Искам цяло гъпи. Искам цяло гъпи да видя, my friend. Една пълна нула ми даде. One makes you larger. Да, защото и без това съм супер бавен. По-добре да им дадем повече хитбокс. Йей! Хитбокс да има, братле. Хитбокс. О, май гад. Много ми е лошо това рън. Прецаках се. Аре, бе, аре, бе. Стапайте се, Акита, Акита, Акита. GG Акита. А сега трябва да бием Итлифс. Мисля, това е най-лошото. Ще трябва да бием Итлифс. Просто забравете, просто забравете. Не ми се поема демидж, май френдс. Дай с мушицата. С меле мушицата. Както е по-известна. Yes! О, Трансценденс, това е интересно. Трансценденс ми намаля хитбокса драстично. Не че вече не летя, да, но... Ще се бия, да, ще се бия! Мисля, това са точки за дейли... Седя на 17 000 точки от толкова много време. My God. My God, това ме удари. Давай, Revenge Fly! Ай, стига, бе, бате, как мога съм толкова бавен? Дори имам спида предмет. Дори имам спидъп предмет, разбирате ли? Това е бруталното. Че дори имам спидъп предмет. Давай, Локи. Локи ли ще, какво ще? Локор.
Здравей, Локор. Hello, my friend. Нещо няма мухи. Нещо са се разлюбили с мухите. Ще ми трябва тези пари, но... Дори не ме интересува дали дадат точки. Аз ви казвам. Аз в момента не играя за точки. Аз играя за да завърша този рън. И за да покажа, че мога да завърша този рън. То този рън е... мазен рън. Не, защо се активирах предмета? Сега няма да го имам за Итлифс. Защото се обърках. О май гад. Аз щях да разчитам... Вау! Цетая. Торън е заминал. Няма да имам Девил Стая. Няма да имам Девил Стая. Не. Поне имам някакъв слово. Макар че слово ме прецака тук. О май гад. Това ще изпухне с някакъв бримстоун. Още по-добре, чъп. Чъп да има. О, Девил Стая. Девил Стая, май френд. Имам Judas Shadow и нещо, което нямам идея какво е, но е за две такива. Consume thy enemy. Judas Shadow. Нямам идея какво прави това предмет. Даде ми демидж като че ли. Дайте да убием дявола и да свършваме този безумен рън. А всъщност, знаете ли, че аз май трябва да убия Далам, а не дявола. Май трябва да убия Далам. Така като гледам. Което... Оу! Това беше приятно. Имам кърс обаче, за съжаление. А в тези етажи кърсовете са кофти. Такъв като кърсове. И супер раз, също мега гаден бас. Това ли беше? Смисъл... Това кога се включва? Consume thy enemy. Аз мислех, че е като щит, но не е като щит. Сигурен съм, че това е края на много добри приказки. Аз си мислех, че е като щит, ама то не беше щит. Ай, няма ли? Включи сега. Ай, включи се. Включи се! Чува се дали да не се остава да умра. Между другото. Мисля да се остава да умра. Или поне да не взимам сол хартовете. Мисля, че това не е лош вариант. Защото... Да, определено... А това е много силно принцип. Да, дават мангизи. Ще се остава да умра. За да... Но не в тази стая. Айде бе. Айде. Ето, тук примерно искам да умра. Да, тук е окей да умра. А тук трябва да съм много внимателен. Тъй като имам... Оо... Може би не беше най-добрата идея да играя Judas. Макар че мисля, че може да го направим. Самперфай. Как ме бримстонна. Много два сол харта за две нива. Не е толкова зле. В смисъл, оста. С Lump of Coal.
Не е зле. Това ми е старта. No, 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 no! You stay away from me! You stay away from me. Това не мога да го взема. War is eternal, my friend. Много, много ми е зле този ранд. Това ми е много зле. Играем го от един час. Навънка стана тъмно. Не знам дали си давате сметка от камерата, но навънка стана тъмно. Ако пуснете ръна в началото, не беше толкова тъмно. Просто много, много тежко положението. Много тежко положението. Чакайте сега, нагоре бях, надолу бях. Тук дедендваме, добре. Тук дедендваме, нали? Всъщност... Да, тук дедендваме. Значи да трябва да тръгнем надоле. Давай надоле. А тук идваме в голямата стая, което означава, че пътят ни е насам. Не е насам. А, насам, може ли. Не, насам не е. Добре, значи трябва да е. Ето тук не сме били със сигурност. Добре. Да фу е силно. То слово ме предсаква смисъл. Трудно мога да предвиждам на къде ще след слова. Добре, този бос е слаб вече. Мисъл, вече за този бос вече поне имаме демидж. The Devil. The Chariot. 48 Hour Energy. Искам The Devil. Защото дяволът може да бъде победен само с дяволът. О, този предмет е много силен. Струва обаче две серафа. Не, защо не? Защо не? Отново War. Аре, умирай! Слаб си, слаб си! Вече скелвам! Скелнах от двата демидж предмета, които имах. Буквално за последните етажи аз скор не съм трупал. Последните етажи просто съм оцелявал. И съм губил толкова скор, колкото съм получавал. Танки са... танки са... Този предмет много чист. Pretty fly. Pretty fly. Забелязвам, че нерейшена не е 100% както беше преди. Мисля, само от време на време нерейтва. Това е от последния пач така. Ей, аре да, мислях, че мога да го убия. Браво, релик. Good item, my friend. О, тук е книгата и ще се опитам да убия гридовете, защото гридовете са много страшни. Гледайте, не мога да убия гридовете, бе! Майната им на чардж магетите. А, мисля, че по някакъв начин ми увеличава и шанса за черни сърца. Което е not bad. Е, няма да имам... Книга ли? Аз мисля, че изчистих всички стани на етажа. Аре, рип и ти. Рип! Казах. Рип фолън. О, и другия иска да бримстоуне! И двамата иска да бримстоунят! Не! Това колко са антитайм на... Unlucky антитайминг. Unlucky антитайминг. Нещо тук, ако ми прохне предмета... Ооо, това как ме стомпна... Ако прохне предмета, ще сме окей. Ако прохне, той не прохна. Един час и една минута рън. Добре. Това ли ми е чаленджа? Мислех, че ще още надолу. 23 900. О май гад.
О май гот! Така! Искам да си видя приятелите. А така... Хаксор лид всеки ден е пръв. Вау, болярчето ме мина. А болярчето е 194-ти. Аз ви казах, че болярчето е намерил нещо! Болярчето е намерил нещо! Много гаден рън. Много гаден рън. Много гаден рън. Еми така е, пичи. Като не ни дадат девич, това. Аз бях Преслав Тутри Тиваров. И до скоро.